И здравейте, приятели, аз съм Спонж Боб, а при мен тук е Патрик. Какво правиш, Патрик? Що така за спъгите? Ей, забравих си спрат What in the world? Нали? Сега ще джъпнем. Къде отиваш, бе? Гопни се, бе. Къде си? Нямам. Е, тука. Ще джъмпнем и после отиваме Катерин Паркор. Аз къв цвят съм. Не те знам. Оранжев. Аре, идва, бе. Уху! Ай, дай. Угас. Тук трябва да има тестове за кормуване, че... Няма ми пишеш. Шегувам се. Паркора, като го минаваме, ако паднем във водата, се връщаме с... Джетпак. Естествено. Че, опинги ще кажа. Оч! Опа! Какво стана, бе? Аз Да ми паднах. изглежда, че падам от света. Еш, къде отидох, бе? Отидох в някакво заведение, като паднах. Готни са при мен. Бабе, отивай на паркор. Там ли си? Да, вече да. Ай, давай, качвай се. Къде го е? Тук. Това голям кости. Чакай ме, бе. Имаше едно много гадно нататъка. От това много. Дето е такива същите бали, само че и майче падаха. И имаше... Какво беше? Трябва ги кликнеш. Да, имаше такова, как се каже, пушек, нещо такова. Мъгла, не се виждаше нищо. И тази част мога да пропусна. Къде си, бе? Ако водата много. Не е честно, моят герой е дебел. Е много бавен. Той не си избирал Антонио. Нищо му няма на героя. Добре си. Но виж как Катери, бързо. То, Аз съм кои герои имаха специални умения? Той на... Лъчко майче беше... Плуваше бързо, нали? нещо. Да. Имаше едно негърче. Така се кле... Аз минах директно отстрани. Видявам те. Как тичаш? С спейса. Не помниш ли? Вярно. Ти от колко време не беше играла? От вчера. Ти за какво се отказа? Беше ми тъп. Ще те изпревара. Те верно ме изправя. Аз накрая, като Слъчка, събирахме пари за къща и идвахме тук и чакахме паричката да се зарежда. Един път с Дани, като идвахме, някакво като бункер, имаше много парички. 4-5, ама на различни места и докато вземеш едното, то се зареди другото. Къде го този бункер? Това не е тук, бе, това надалеч. Не знам къде беше, забравих го. Слъчко щяхме да ходим с един самолет, летяхме, прибихме се 3-4 пъти, ама не го открихме. Какво правиш, бе? Не знам. Тук най-гадното от всичките е на... Това. Това се Не, е пилето. Пилето е най-гадно. Трябва на такова с главата нещо. казва пиле, бе. По-нататъка, не си ли минал паркора? Не. Верно. Аз съм го минал и обикновено и с джетпак набързо. Видял ли се? Мака ще да падна. Тук, знаеш как мога да си взема една количка да мина набързо? Един байк. И ти ли ще вземаш? Аз си вземам Балкан РС. Чакай, пипи. По-нататък, аре, кар байк. Балканче. Мощна машина. Аз съм BMX. Така ще паднеш. Да не наблюдавам постоянно. В нещо по-бързо ще си взема. Аре бе, стигнахме, бе. Няма Готвим се. нищо. Аре бе. Това не ме да седи. Аре. Само си го взе на празно. Няма нищо. Идваш ли, бе? Да, спокойно. Защо не тичаш? Защо не мога бягам бързо, бе? И мое неща. Тук майче е без зона.
Да, вярно е, тук не можеше да се бием. Подяват. Сега трябва да походим по карана. Гадно. Това е Ей, по-нататък внимавай, има една дупка, където мога да паднеш. Беби! Къде? Паднах. Чай се готна. Готни са. Па ако паднем и двамата сме с джетпак. Ай, давай, беби. Тук ще трябва да се качваш. Не знам. Ей, чакай, внимавай. Тук като стигнеш има една дупка и прави джумп. Фък. Къде се заклещи? Погледна перед герой. О, какво прави? Какво става тук, бе? Но не знам в бъга. Качи се. И аз. Ще мина, беби, ще мина. Аз не бягам бързо. Ще мина. И сега къде? Ето го пилето, от тук го вижда. О, Къде ще я падна? спокойно. Що е паднал? Тук. Та машина. Ай, тук сега. Това е гадно. Какъв е това? Някакъв се напри мен и падна. И ти падна. Чакай. Стига. О, фак. И аз паднах. Не. Какъв е това? Това научи ли? Не. Не е това. Аз си взимам лодка. И сега излез джетпак. Да, знам. Няма да се връщам пак от началото на паркора. Това е тъпо. Аз малко ще мина напряко. Това се чудя, го минаваме ли не. Няма минам през балите. Къде си? Качвам се директно на пътечката. Чакай, не си бе. Добре. Да бъда мала и падна. Просто тук е... Къде са? Аз някаква жилетка, чакай да си взема кара. Байк. Фак. Аз съм год. Гото 18. Брат, защо умрях? Ти къде си, бе? Слушта. Що не мога да си фърля джетпака, бе? Ти къде си, бе? Ето го пилето. Брат, чакай ме. Джетпак не те искам. Кой фърля брат, бе? Тумбакъл. Това нещо ще ни проваля гейма, но аз ще му глобалайка. Аз се качвам, аз съм се качи... Аре, идваш ли? Бъгаво е. Не ще си махна джетпака. Не знам. Как умрях, бе? Да го не знам, в мангала то ме уби. Той ще го уби. Защо нямам джетпака? Гото 18, бързо! Той ще ми проваля играта. Ма тая няма да бъде. Напиши на кой на год. Не, аз това мисля и да направя. Пусни ми лодка. Те. Ми за мен. Се готнеш. Що написах на кой на черта? Защо не може да си махна джетпака? Ще сме чак при крана. Не сме, ето го. Ние сме почти до края. Ето го пилето. Ай, готвай се. Чакай, готни се. Чай, искам да ми пилето. Аз си взимам кар байк. Той иска да ни тепи, брат. Ма аз съм гот. Аре, идваш ли? Готвай се. Аре, бе, теди. Чай, какво написал? Гото ни. Гото 18. Дай. Почти стигнахме. Толкова не беше провалил играта. Ма няма нищо. Тук не трябва да скачиш нагоре. Да. Сега тук може да скачиш надолу, можеш и да клекнеш. Тук аз клекаше, осца май. Бариш се, катера. Не става. Как се клякаше тук, бе? Аз съм ги зве. Не зве. Не, зве се приближава. Тук няма плак. Аз го забравих, как се мина това. Как се клякаш? Не, виж как се прави. Лелей, Ето се, верно. аз защо не можах? Аз също не мога мина. Кар, байк. Няма, готвай се. Аре по-бързо.
Аре де. Браво. О, яко. Виж тя летви, бе. Па летви, аз па летви, па не. И това много гадно. Там виж ли го това? Това нещо като военно. Тук бавно. Сега скок. Като една мисия, дето трябва да ограбваш един дядка. О, ето го долу, че аз го искам. Не, той ще ме победи. Може да правиш селфи. Какво това е? Вече може да се прави селфи. Напиши селфи за повече информация. О, аз си го направя. Какво селфи? Направи си Чай, снимай се. Сев 8. На кой на селфи? Направи си селфи. И сега това трябва да го махна. Ако не ми е интересно. Селфи пак. Влиза. Пиу-пиу. Пиу-пиу-пиу. Да, махна го. Ти какво държиш, бе? Нищо. Приятели. Приятели, това беше от мен. Ще снимам и други клипове. Не съм си забравил името. И това беше от мен, Спонджбоб. И до скоро.